Здравейте на всички! Аз съм Мицо! Днеска представя едно яко видео. Днеска ще ходим на стадиона да си купя кафе. Исках да кажа до стадиона. Стадион? Да. Там до къщи. Ходи до право. Да. Ето вижте минават и кори. Чакай да вържим лумпата. Сусанка! И аз ще си купя мукачино. Кафе с сметана, искаш да кажеш. Не, мукачино. Вижте. Ама какво е това, бе? Много е странно. Пиша като... Това е, не си какво е. Не, какво е? Това е като орех, ама не е орех. А, пиша ми като боб, да кажем. Вижте да, колко е красив. Ама не се яде. Ама не се яде, цеци. Да, чак трябва да се... Гледат. Вижте, замето на България. Това бигала, това бигала. Да, гума. Той кача на гума. Не, каза за уши, бе. Нема нимка. Мукачино. Ето я, какъв е цуцуман? Това е мамонанта, бебето. Синко ме бе. Ага, от тук ти са си бивши. Виж как бързо кава тая кола, те си виж. Да, виж. Баба, иди. Бе, ето кучето. Баба! Хора, вижте, има мото и инаква кола. Ето го той е тути. Наш капера е се шаве, наш! Бедейска. Ти мерав ти ме, вля на вердата манца. Аз тях.